Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Днес София ще се открие официално нов хотел, който ще заложи на смарт технологиите. Това е добър повод да обсъдим развитието и предизвикателствата пред хотелския бизнес в столицата. За целта сме поканили Геновева Христова и Анелия Касабова, съсобственици на Introvert Hotels, и Петър Желев, изпълнителен директор на дружеството. Добро утро и ви благодаря, че сте при нас. Добро утро. Добро утро. Благодарим за поканата. Добро утро. Как се роди идеята да инвестирате в хотел София предвид другите ви активности до сега? След всичко, което направихме вече 20 години в бранша, между другото, първия хотел, който в България сме направили, беше точно с човека до нас. И сме много щастливи, че и тримата сме днес в студиото и може да обявим, че първата ни инвестиция време ни беше. Само обзавеждаме ги тези хотели. Най-накрая си направим и ние един хотел и да приложим всички научни знания в него. Всъщност кумулирахме знания от различни сфери, защото ние сме добри в обзавеждане, в брандинг, докато Петър е хотелиер. И виждайки слабостите на хотелиерството, решихме, че е време да създадем една нова концепция. Какъв е вашият опит? Над 20 години хотелската индустрия, управление на хотели, на вериги, собствена фирма за управление на хотели, над 10 хотела, който беше главно в курортната насроченост. И виждаме перспективите по-скоро в градския туризъм и единичните настанявания, така че тук прилагаме една нова концепция, която според нас всъщност акумулира бъдещето. Когато разбрах, че хотелът и по-точно веригата, която сте създали, се казва Introvert, първо си помислих, че сте я кръстили на мен. Какво е посланието? Абсолютно. Не случайно първия подарък със мърча за тебе, защото все пак интровертите, между другото, ние се шегуваме с екипа. Запомня ли се? Запомня. И се оказва, да? Че с Анелия се шегуваме Quiet is the new loud. Тоест не трябва много да крещиш, за да си... да се чуеш. Понякога, когато си малко по-тих и смирен, се чуваш много повече с това, което казвам. Шегуваме се, разбира се, но запомня се, значи ето. Ние минахме през много варианти, разбира се, за име, докато не стигнахме. Всъщност Петър е кръстник. Всъщност да. Не е само творчески импулс името, зад него има много common sense и здрав разум. Ще разкажем, може би, в разговора малко повече за концепцията, но името е една еманация на това, което представлява. Моделът е насочен към малките хотели, съответно към хората, които при настаняване искат да бъдат left alone, не искат да са в шумни лобита, претъпкани ресторанти, да средят на бюфети и да питат непознати хора, може ли да седна при вас за закуся. И тъй като малките хотели предразполагат към едно privacy, ние търсихме дума, която най-точно да отрази и да прави впечатление, естествено, да се запомня. И тази дума съвсем случайно. То всъщност най-добре отговаря на слогана ни. Contactless, cashless, crowdless. Следващата верига ще е екстроверт, така че спокойно. Тази сега са интроверт. Мен ме учуди малко това име, нали, което се избрали, защото живеем в така времена, когато екипната работа е много важна. Вие изведнъж точно така като някакъв контрапункт слагате интроверт. Ние по-скоро искаме да покажем, че е място, което запазва личното пространство. Тоест, не се налага да се редиш на опашка на рецепция, не се налага да чакаш да ти обработят документите. Нали? Можеш да правиш всичко сам. Влизаш, настаняваш се, излизаш, чекаутваш. Има в хотела зони, в които ако искаш, можеш да се социализираш с други хора. Гейминг зони, коворкинг, пространства и такива. Ако не искаш, дори нямаме обслужващо звено, като лоби-барове, ресторанти, сервитьори и така нататък. Всичко е абсолютно селф-сервис. Определяте първия хотел от веригата, който ще бъде на булевар Княгиня Мария Луиза, като умен, като смарт хотел. Какви така технологии и решения трябва да притежава един туристически обект, за да бъде наречен умен? Много се говори за това в последните години и според нас ние така се стараем да избягаме от стереотипите. Най-лесното и най-мащабното, което се случва, е да се наблъска един хотел с джаджи.
Тоест да се направи сградата умна, което е по-скоро в полза на собственика, не толкова в полза на туриста. Ние залагаме на обратната страна guest experience, т.е. digital journey на туриста, което почва още от момента, в който той почне да търси дестинация и хотел, през резервацията, плащането, дигиталния чек-ин, получаване на кодове за достъп и така нататък. Когато търси някакъв сапорт в хотела, да може да го потърси през телефона си, а не да трябва да слезе до рецепция или да се обади по стационарния телефон, който е задължителен в стаята и така нататък. Ние, между другото, не стигнахме веднага до това, защото в началото, увлечени от общата вълна, също се втурнахме да правим самата сграда умна, т.е. да я окабелим с няколко хиляди метра кабели, за да може собственика от един таблет да си пуска и спира осветлението в стаята. Да, обаче туристът това не го вълнува. Сложихме едни дигитални тачскринове, от където може да се управлява цялата стая, само че когато направихме пробни тестове, се оказа, че туристът като влезе не може да се светне лампата, защото там има светещи 12 бутона и той докато се ориентира къде седи в една тъмнина. Това ми напомня малко като на биометричните решения за достъп до хотела и до хотелските стаи, които обаче, например, по Черноморието се оказаха, че не са много ефективни, защото хората, когато си така изгорят нали, от слънцето пръстите или влезе в пясък в тях и после не могат да се влезат в стаи. Да, и то всъщност се получава, че е по-скоро дразнещо за клиента, отколкото да бъде отползвано. Това е отличен пример на нещо, което изглежда много смарт, но всъщност не работи реално. То просто повече дразни клиента, отколкото да му помага. След началото на пандемията разработихте една контактлес технология в Лигна Груп. Ще използвате ли сега при първия ви хотел? Да, точно така. Нашия ключ. Не. Значи вече е модифицирана и вече е много по-смисъл. Това беше началото на нашето мислене по какъв начин да внедряваме дигиталните технологии въобще и контакт лес с технологиите в хотелите. И това ни провокира, може би, да мислиме за технологии и иновации в бранша. Тоест, радваме се, че пандемията може би така ни мотивира всички да бъдем по-умни и да бъдем по-предприемчиви, а да не се успиваме, че всичко не е наред. Така че опитахме се да извлечем максимално позитивите от пандемията. В каква категория ще бъде позициониран първия ви хотел? Като сегмент, като брой звезди, като ценови класа? Тук пак ще излезем... Добре. Да, ще излезем малко от шаблона. Малко извън шаблона, да. Категориите, хотелските категории вече не са това, което... Това, което всички знаят. Още повече според разпоредбите и наредбите. Категориите предимно се определят от ревюто на клиента. Това в момента е най-важното. Какво, как те е оценил клиента? Ти можеш да имаш економи категория с над 9 точки ревю. Можеш да имаш и луксозна категория, пък с ниска оценка. Така че за нас това е най-важното, как ни оценяват клиентите. А като категория, дори бих казал, че създаваме нова категория. И все пак, господин Желев, българската нормативна уредба, знаете, че трябва като място за настаняване да вземете съответния брой звезди. Да, имаме ги. Така е. Всеки обект ще съобразяваме с дареностите му. Ние основно ще се развиваме експанзията, ще е под формата на франчайз. Така, ние нямаме намерение да строим хотели или всеки хотел собственоръчно, както беше с първия, да го изтърбушваме и да го правим наново. Проблема с българската наредба за категоризация е, че въпреки, че последно, мисля, че 2020 беше обновена, в нея останаха много неща, които са от преди 60-70 години, като например да има стационарни телефони в стаите, задължително трябва за да си хотел да имаш ресторант. Това е неприложимо особено за малките обекти. Значи, градските хотели имат едно най-губещо звено и това винаги е ресторант. Така че, ако един хотел с 100, 200, 300 стаи може да си позволи ресторанта и лоби бара да му губят, един малък хотел с 20 стаи просто не може. Те, затова и нормата им на печалба е сведена до 10% в момента. Ние това, което правим, е,
че премахваме ненужната според нас инфраструктура и я превръщаме в такава, която наистина ще бъде от полза за нашия таргет клиенти, т.е. Generation Z, Millennials, тези, които правят всичко през телефона си. Да, към какъв тип клиенти всъщност е насочен хотелът? Точно това, което казаха колегите. Тези клиенти. 75%, например, от милениалите в последната година са си запазвали хотел през апликейшън. Тоест, това са digital experience и всъщност work номади, всъщност дигиталните номади. И всъщност това поколението, което ползва, не ползва стационарни телефони, със сигурност, за което говори Петър, за категоризацията, която говорихме, над 200 милиарда са всъщност харчовете въобще в туристическата индустрия. Тоест ние вече връщаме нивата спрямо 2019 година, за милениалите говоря. А пък нашият регион, който е Europe, Middle East и Africa, EMEA region, с най-големи положителни ревюта. Като говорим, защото говорихме за guest experience и за получителни ревюта в хотелите. Така че, като цяло, ние наистина насочваме се точно към този клиент, който, в смисъл, виждаме един изключен подем в туристическата индустрия с много повече пътувания. Ние лично вече пътуваме много повече, отколкото, т.е. върнахме се към нивата на 2019-та. И тези клиенти си искат нужните предпоставки, за да се чувстват добре в градската среда, която ние се опитваме да им го дадем. Щом казвате, че създавате нова категория хотелска в София, да видим тогава, ще имате ли конкуренти? Кой може да се смята за така ваш конкурент в този сегмент, в който стъпвате? Ако не хотел, смятате ли примерно, че десетките апартаменти в